gerçekleşir. Uçakla meyzenetuna Ali Yüzeyir. Следващия двубой. Трудно да по 3 минути. Не мисля, че са проблем нито за Юзер, нито за Чакъров. Зависи си пак каква е подготовката. Смятам, че и двамата ще бъдат добре подготвени. И ще могат да си изкарат абсолютно без никакъв проблем и трети рунда по 3 минути. Защото и двамата тренират от много години. Двамата са състезали и на аматьорски, а и на професионалния ринг. И знаят как да се разпределят силите. Видим сега как ще излезе на ринга Али Юзеир. Още в анонса си организаторите споделиха, че е много така добър подбор на файт картата и наистина това се очаква една от най-атрактивните срещи да бъде в ProFight 17. Виждате го. Спокойно, лежерно. Държа се килограмите, нали? Да, 71 кг. За неговия ръст, който е 186 см, се е завидно слабичък. Така да. И е добра, много добра форма. Но пък изчистен, виждаме. Да, изчистен. Добро ръстово предимство има, дълги крайници, добра форма, физическа, техническа. Надявам се да бъде издръжлив и да покаже това, за което е тренирал. Ето чекито, както му казваме. Виждам, че секундант ще обърне неговия съотборник, Теодор. Да, Теодор Христов е в ъгъла му. Очаквам да видя Краси Кирилов, но... Теодор е бронзов медалист. Да, от Сараево. От Сараево, да. Виждам, че се появи. Да. Там двамата секунданти са там. Красимир Кирилов и Теодор Христов. Ами както и ти каза, Елизир, по-висок, ти вече спомена, световен шампион по муайта и по кикбокс, аматьорски ринг, 29 победи, 10 загуби. Това е едва ли е толкова важно. На профи ринга 8 успеха и 4 поражения за Елизир. Каза, че в датската лига, предполагам, участва. Някаква тяхна там, да, която е Микента Fight Night. Там видим, че доста често се изявява и то успешно. Но и то няма и много голям избор. Да. Ние сме доста далечко тук и той, за да пристигне тук в България, трябва предварително да планира отпуска, самолетни билети и така нататък. По-сложно е вече. Доста по-сложно е. За сега успяваме. Сега се надявам, че за следващото година ще направя някакъв по-добър план и да се знае отдалече какво ще предстои за него. Така, добре, ще ги различавате с червените ръкавици Али Юзеир, по-висок с сините Александър Чакъров, който също доста успехи. 13 пъти е републикански шампион. Което не е никак малко, да. Спечели една друга вирига Savages, която наблюдахте. Добре, тръгват доста стегнато и двамата. Добре, много добре. Добре, Али ще е по-добрия с колената определено. Тук виждам, че чекито е събран в тези клинчове и му е трудно. Ще търси да хваща. Може би тук вече едни от първите наставления, които бих дал аз, е той е точно в тези клинчове да прави рязко изтегляне назад и да пласира колена. Добре, блокираха тук, се блокират тук лоуки, които е чист удар от страна на чекито. Добре се получават нещата. Чувам съветите на Кирилов, движи тялото. Да. Ами важно е след всяка една атака или преди всяка една такава, ти наистина да не стоиш на едно място, да се движиш, т.е. да бъдеш неудобен за противника, като същевременно ти заставаш в удобна за тебе позиция и да атакуваш оттам. Това се има предвид и да се движи тялото. Добре, тук беше добро попадението с коляното. Финтовите също играят важна роля. Може да финтираш горе, за да може да пласираш удар в ниско долу и обратното. Важно е да няма засилка и да няма такива единични удари, за да можеш наистина буквално с тези финтове, които се правят, да разкриеш къде е слабото място на противника или пък да създадеш иллюзията, че ще нападаш долу, а всъщност да атакуваш горната част на тялото. Изобщо много компоненти, които за да изпълнят всичките. То си е буквално цяла наука. Аз не съм предполагал, когато започвах с бойните спортове, че ще бъде толкова сложно, че ще трябва да се уча толкова неща. Наистина не съм предполагал. Вече с годините разбирам какво всъщност представляват тези бойни спортове и специално кикбокса. И смея да кажа, че продължаваме абсолютно всички да се учим. Да, всеки то се учи постоянно.
Не, чуваме, че Кирилов каза да пресира. Да направя няколко удари и вече след това влиза в клинча. Да видим ли как ще отговоря на това нещо. Добре, тук едно от колената влезе. Добре, чист удар. Тук колено. Успя. Наистина. 30 секунди чувам от тогава. Добре, за много чисто Майгери. Много добре се получи. Добре, разклати го с лоу кик. Добър първи рунд и за двамата. Да кажа. Всеки направи това, което беше, за което беше дошъл. Добре. Хубаво е комбинацията винаги или да започва, или да завършва с ритник, за да можеш, как казах преди малко, да работиш на различните нива. Не само да се съсредоточаваш в горната част. Да работиш, тъй като след първия удар, след втория, естествено, че партньора ще дигне гарда. Тогава е момента, всъщност, отвлякало вниманието, да го нанесеш удар ниско долу. Добре, спазват се правилата. Да. Не са нанесе удар след като чу гонга. Али? Спря се веднага, поздравиха се. Имат си уважението един към друг, познават се момчетата, няма какво да се лъжим. Да. Всеки работи за победа. Ми е равностоен, както и ти каза, хубав в първи рунд. Да видим сега какво ще ни продължат във втория и в третия. Тактиката, предполагам, на Али целият щаб, които са до него са изготвили. Да. Спрямо съперникът. Да, познаваме Чакито. Знаем как работи. Знаем, че винаги в атака, винаги е напред с добре вдигнат гард и ръцете са доста събрани. Работи основно на ръце, завършва комбинациите с крака, но според мен, нали, има няколко слаби места, които аз съм ги казал, нали, къде са. И може би точно там трябва да наблегне той. Да, то всеки има слаби места. Няма универсални, но мисля да в подходящия момент. В подходящия момент просто да пласираш точния удар, за да могат да се получат нещата. Ето, показа сега и двамата, че въобще не са изморени, да скачат. Което е добре. Добър тайминг и от страна на двамата. Добре, Али тръгна доста активно. Ето, добро засрещане тук. Използва максимално предимството на дългите крайници. Ами трябва да се използва. Няма какво да се лъжим. Това е, може би за пети път го казвам, това е едно огромно предимство на по-високия. Знаеш ли как да го използваш, просто нищо не може да те спре да победиш. И това е предимството, което всеки би искал да има. Се изчакват. Супер, тук е нищо особено. Да. За сега. Чист лоукик от страна на Чакито. Да, сменя ъгъл. Ами важно е, наистина е важно. Не трябва да стоиш като неподвижна мишена пред съперника си. Всяко едно твое движение, което е с крачка в ляво или с крачка в дясно, го затруднява и това, разбира се, на тебе пък ти носи дивиденд, защото ти си готов за това, което ще правиш и можеш да използваш тази крачка в дясно, за да си подготвиш атаката от дясната страна, ти да нападнеш, докато съперникът ти не е подготвен. Или може би на него ще му изиска малко повече време, да кажем секунда, секунда и половина, докато се завърти отново към тебе. Важни са тези неща, някакво да се лъжим, не трябва да се пропуска нищо. Чуваме ляв, прав, дясно круше. Чуваме. Да. Трудно е да пласиране дясното круше, защото все пак, ако си в нормален гард, дясното рамо е отзади. Трябва доста да влезеш с стъпка, за да пласираш дясно круше. Може пък и да увиснеш и да те изненада. Да, и тогава може пък да се случи увисването и да стане неприятна изненада. Играем в стил К1 в момента. Колената са разрешени. Али е добър с колената. Добре. Тук добре пасира удара. Само, че виждам, че и пропуска удари в главата след това. Продължават ляв, прав, дясно круше да му казват. Не знам, Али, ако го чува това нещо, може би ще успее да реагира адекватно и да го прекарва в някои от сериите. Да. Добра тактика и да чуваш и съответно другия ъгъл, как казваме. Да. Разбира се. За да можеш да се подготвиш. Ето работа в трупа. Работа в трупа, да. Ми може би защото Али сега в момента малко вдига повече лактите и се открива възможност там да се работи. Постоянно върви напред Чакито. Не винаги това пък е печеливша тактика. Не винаги. И в случая той като върви напред, прави си комбинациите, но после разваля играта на Али, защото не му позволява. Хващайки, той не му позволява той да се подготви за атака. Разбира се. Да? И това също е тактика.
Добър, хубав лоукик в задния крак. Тука, тука малко махане се получи. Да, но втория рунд пак бихме казали, че всеки прави това, за което е излязъл. Така поне се опитват. Сега третия рунд. Кой си е запазил повече сили за третия? Ами като гледаме, двамата са свежи. Сега ще видим как ще станат и как ще започне рунда. Мисля, че са добре подготвени. Виждам сега и много образно обясняват и двамата треньори. Езика на тялото. Да, да. Че Петър Петров му казва какво точно да направи, за да има успех. А това е наистина от огромно значение. Както казахме преди малко, когато си извън ринга, ти наистина виждаш доста повече от възможностите, които когато си вътре не се забелязват и ти е трудно. Ми показва, че са свежи отново, да видим. Да, да. Ще издържат. Начало на последния трети рунд, уважаеми зрители на B1B Action TV. Така очакване с голям интерес на сблъсък за Варна. Лизир с червените ръкавици срещу Александър Чакъров. Тук да, се празулна сега чекито, може би защото някой беше налял там вода по време на почивката. Да, също е опасно. Не е да, опасно е. Тези неща трябва да се съблюдават от рефера, наистина. Не трябва да се позволява това нещо, защото настилката става доста хлъзгава. Продължава същия стил, така налита. Еми, налита, да, това му е стила на игра. Той назад не върви. Зависи кой ще е срещу него. Да. Добре, пласира логика. Тези колена най-вероятно не ги отчитат, защото са доста лекички. Лекички са и се как в началото на професионалния ринг. Не е ли плътен, силен удар? Просто аз като съдия не бих го отчел. Така започнаха и клинчовете. Но тук имаше засрещане. Да, много добро засрещане с коляното. Усеща ли Зир, кога да го пласира така добре? Но не използва височината си, позволява прекалено много влизания от страна на чекито. Трябва да го държи на дистанция. Трябва да го държи на дистанция, това е истината. Трябва да се пласират фронткикове в трупа, в главата. Трябва да се пускат постоянно правите удари. Не трябва да му позволява тези неща, които се получават в момента, да бъде във въжетата. Знаем го, че е разнообразен, има какво да покаже. Има какво да покаже, но не го показва в момента. Може би не може да напипа дистанцията или какво се случва, не мога да разбера. Една минута до края. Добре, ето сега тук почна вече да го засреща както трябва с колената. Но продължава в отстъпление. Добре, сега последните секунди може би ще се окажат решаващи. Тръгна чекърът. Измориха се и двамата вече. Което си е нормално. В края на третия рунд. Три секунди чувам от ъгъла му, че казват. И Чакъров е изморен, но... Изморен е, определено е изморен. Не спира да върви напред, какво защо? Еми, да, може би това е неговата тактика. Както казах преди малко, той си прави неговата игра, която е ударите с се и руши тази на Лиза, да не може той да пласира. Чувам наставление за лоу-кик. Те са в клинч. Трудна работа. Трудна работа. Така опита се да завърши атрактивно. Ами хубав матч направиха. Така вдига ръка Чакъров. По-умерени са в другия лагер. Да видим сега какво ще решат съдиите. Аз лично не се наявам с оценка. Еми, то в този матч трудно да кажеш. Но сега, ако трябва да сме така малко по-обективни, заставяйки, нали, от страната на съдиите, може би Чакъров пласира малко повече удари в първия и във втория рунд. Чисти. Разберем се. Спокоен е Али Юзир. Но определено Али не можа да покаже това, на което е способен. Не е от неговите мачове. Не можа да използва дистанцията си и дългите крайници. Да, гледали сме го в много по-добри. Разбира се. Виждал съм го в
много, много, много по-добра светлина. Гледам, че обличат чекито. Да, голяма борба с фанелките. Ами трудно е. Когато си изкотени през ръкавиците да мине тая фанелка. Как като че ли е уверен в успеха. 3-0 гласа. Така, да, Чакъров. Победа да. За Чакъров. Спокойно го приема Ализир. Еми. Поздрав между двамата. Да. О, министър Кралев ще ги да ето жа. Това е наистина чест. Браво, браво, наистина чест. Да не забравяме, че и той е варнец, така че битката да, за Варна да, нормално. Битката за Варна, той ще я награди. Много се радвам, че го виждам това нещо в момента. Ай, с какъв хъс влезе на ринга. Браво. Възвръща формата министър Кралев. Браво, браво. Все пак и той е бив спортив. Абсолютно така бе контузен, как да кажем преди няколко месеца, но вече напълно. Ами да, ако бяха и всички министри като него, надявам се, че доста по-добре ще е. Ами аз се радвам наистина, че министъра на младежта и спорта в лицето на Красен Кралев е точно този човек, който виждаме в момента. Той знае как да уважи дадено събитие. Както ти каза, би спортист, наяти навътре. Ами да, нещата... наистина, той е просто навътре в нещата и знае за какво става дума. Наистина. И се радвам, че го виждам тук в момента и че той награждава и че въобще присъства на това събитие. Да, ето един, това е сега изненадата. Малък жест, да, Божидар, който награждава министъра, който му прави чест. Виждат как се поздравяват с юмрук, да. Подарък икона от спортен клуб Патриот Дупница. А, ето икона е подаръка. Иконата е на Светия Грей, днеска е на Дай. Да, че има и значение символично. Ами браво на организаторите на Кирил да, Чакъров. Да, значи определено Кирил Чакъров се е постарал да го направи на ниво, но как пак казвам, това за него е трета гала поред. Той всеки още от първата гала показа и даде много ясна заявка, че това ще е едно страхотно бойно шоу, което ще бъде изпълнено с точно такива моменти и ще се спазват и традициите, и фолклора и ще бъдат корави битките. Има желание, но явно със желание не става. Трябва и голяма организация, ами, доста труд. Да, доста труд се полага за една такава професионална гала вечер. Може би малко хора знаят колко е трудно да се организират. Много лесно да наблюдаваш среща, но около това доста така, усилия отиват и е доста голям екип. Сега продължаваме среща номер 7 или по-скоро четвъртата от основната файт карта. Тя е реванш, така много интересно в предишното издание. Живко Гюров от бургаския клуб Интер отстъпи на сърбина Лазар Аршич. Да, аз присъствах на тази гала вечер в Бургас. Да, прекратиха срещата заради аркада. Да, ядосва се много тогава, но това е може би най- така полезната загуба. И да ето сега пък, сега да, пък му възможност. Се удари възможност отново да играе. И сега може би ще е момента, в който той ще покаже на какво е способен, защото тогава нямаше как да се случат нещата. Наистина бързо се беше прекратена срещата и нямаше и как да продължи с тази аркада. Абсолютно, аз не останах толкова впечатлен от сръбския състезател, но така, както и ти каза, аркадата се оказа решаваща. Спомена... Макар, че там и двамата всъщност получиха аркада, но... По-тежката беше на... По-тежката или по преценка на рефера, по-тежката беше на Гюров и заради това всъщност се прекрати срещата и победата да беше дадена на другия състезател. Но ето сега пък и това е една прекрасна възможност Гюров да му го върне, както да, се казва. Да. Нали? Реванша си е реванш. Реванша си е реванш. Все пак ние понякога и заради това работим, дори да сме допуснали една грешка в... с една такава загуба, да ни се даде възможност да се коригира, което му прави чест и отново на Кирил Чакъров, че той точно дава тази възможност. Точно така, да. Извикал ги е в файт картата, поканил ги е, същите направили се.
спомена за Бургас, там добре се работи явно. Много добре се работи. Имаме подкрепа от страна на кмета на град Бургас. Да. Благодарение на който всъщност, нали, до година те ще вземат един от държавните шампионати и надявам се наистина да бъдем наистина, в новата много зала. Помага. За спорта да, направиха невероятен басейн, най-модерният може би в Югоизточна Европа. Много състезания. Браво, работят както трябва. Чуваме сега визитката на Лазар Аршич, представител на школата на Ниш. Добре, така ни е известна. Доста боксери от тази школа. Не трябва да пропускаме факта, че в червения тъгъл е Васил Вълков. Той е един от, така да го кажем, пионерите в българския кикбокс. Дълги години и състезател е бил, и сега треньор. И то в един даден момент беше неговият клуб най-добрият на татами. Имаше доста така и международни отличия от неговите състезатели и виждам, че продължава. И той е човек от спорта, който е израснал и продължава да се бори в момента. Ами, да, бълга повече такива. Добре ги различавате. Надявам се, тук няма никакъв проблем. Така, с бяло-зелено-червено триба, гринка е... Доста атрактивно тръгват и двамата. Засилват се. Могат да се го позволят. Бързи са доста за тези килограми. Само да ни пригори Живко Гюров, тъй като победа на всяка цена, но... Тук влезе едно чисто круше, между другото, ляво, докато си говорихме. И двамата са събрани. Добре. Да, еднакви на ръс. Да, еднакви на ръс, което ще им даде възможност да покажат кой е по-добрия. Ами, Сърбина така доста стабилно започва. Той със самочувствието, че е победил. Еми, разбира се, да, доста така стабилна стъпва. Еми, аркада, не аркада, дали съм победата, човека се чувства победител, сега идва тук и играй със самочувствие в момента, прави впечатление. За сметка на това пък Живко е доста активен и добре е пласира коляно. Тук намеса от страна на рефера. Предупреждение към лагера на сръбския състезател. Не, може би не са разбрали, да. От сърбите не са разбрали, че се играе в стил К1 и че колената са позволени. Гледам, че има сега пояснение. Да. Това не е добре, между другото, защото това трябва предварително много добре да го знаят. Те, че в какъв стил се играе. Да не стават така неприятно изненадани. Живко много добре се справи с колената. Добре. Добре, добър фронт кик в главата. Върви напред, Лазар Аршич. Да, да, върви доста, доста стабилен се чувства, но време на време виждам, че той така има инкасира удар и има и негови пропуски, които Живко успее да ги види и да ги пласира добре. Това беше тук добър страничен кик. И се чу, значи ще бъде точкован. Със сигурност ще бъде точкован. Едно коляно, ето забележка от страна на рефера Илия Спасов, че е позволено едно единствено точно, коляно, да, след това се задължен да се пусне. Не са били на много наясно с правилника? Или... Да, може би те са останали впечатлението, че първо ще играят лоу-кик и позже не можах да разберат, не се чуваше от тук. Не чуваме, че Васил Вълков каза да го посрещне с Майгери, когато тръгва. Ми трябва да внимава и за защитата, Живко да, Гюров. Да, трябва да се внимава. Тези удари са доста болезнени. Да. Предполагам, че и ти го чуя. Да, да. Добре. Добър лоу-кик пласира Живко. Тук блокира коляното. Тук отново трябва много да се внимава, защото виждам, че тук пак си сблъскаха главите. Да не стане втора аркада. Да. Както в първата среща. Да, да не стане както в първия матч. Тук да се върнем също там зрителите на Билан Би Екшен ТВ наблюдаваха Про Файт 16 в Бургас. Мисля, че също много добра организация. Ти не си бил нажил в залата. Нажил си бях там, видях за какво става въпрос. Доволен съм от това, което се случва. Веригата Про Файт знаят какво правят. Нали, това естествено не казвам, че останалите промоутъри и компании, които говорим, правят галени. Говорим сега за нея. Да. Конкретно за нея смятам, че се справиха прекрасно. И естествено, тук не очаквам нищо друго, освен топ ниво от страна на Кирил Чакъров, който е организатор на тази гала. И го виждам с очите си в момента, че той го прави.
Да, за трети пореден път, както и ти каза, Яно, а пък и самото уважение, и мистър Кралев, като специален гост, също говори за това, че признание към организацията и труда. По-умерени и обрани са в сръбския лагер. Да видим сега какво ще ни продължат в тези 3 минути. Ми Лазар Аршич, този, който владее центъра. Може би пък така да е тактическата постановка за Живко Гюров. Да, може да играе в контра. Да, доста твърди, че тук изглежда. Да, успя да пласира. Да, добре. Чува се доста ясно и сръбския наставник, че му казва да пласира десния лоукик. Да видим дали ще успее. Ми трудничко е така, вървейки само назад, ами, Живко Гюров да организира атаки. Да, трябваше, може би, трябва малко да се съвземе, да смени тактиката. Може би тая контратака не е добрия вариант, но точно, да. Виждам, че доста Лазар го притиска доста в аглите и го държи по въжетата, което не е добре. Буквално сега Живко в момента мисли за своята защита вместо за нападение. Да. Прав си, тук според мен трябва да сменят тактиката, но треньорът си знае най-добре. Не, разбира се, треньорски екип, който е в ъгъла, си знае най-добре работата. Все пак познава най-добре възможности на своя състезател и знае какво може да очаква от него. Ако продължава така, трудно ще вземе реванш Живко Гюров. Не, че Лазар Аршич блести с нещо, кой знае какво, но... Може да има 2 или 3 удара в целия рунд. Те са абсолютно достатъчни, ако бъдат отчетени правилно, да наклонят визници. Да. Руки, руки. Чува се. Добре се чуват наставленията. Не успява от време на време, но мисля, че е много малко това Живко Гюров. Да, не е достатъчно, може би. Продължава да върви назад. Добре, тук имаше часа перкът. Предполагам, че ще бъде отчетен. И комбинативен е Лазар. Сега няма какво да се лъжи в момента. Натиска, води боя в този рунд със сигурност. А пък така не трябва да се оставя в глуха защита и спада. Не, това не, това също е едно от най-лошите неща. Глуха защита, да, успя да влезе коляното. Еми да видим сега, може би пък ще сменят тактиката и ще успеят да противодействат по някакъв начин, тъй като до момента не виждам как ще вземе реванш. Ами, може би, ако първият рунд е бил по-равностоен, със сигурност втория го загуби. Да видим какво ще се случи обаче в третия. Не ми се иска, нали, да го казвам така. Да. Но... Може би публиката малко трябва да, така, да се включи тук, да помогне на българския боец. Все пак друго е като играеш, не? Като домакин, макар и Бургас да е далеко от Дупница. Но... Без значение, ние все пак сме в България. Може наистина публиката тук трябва да го подкрепи. Видим сега какво ще случи в третия рунд. Определено тръгва доста... Продължава. Да, продължава същата история от втория рун. Доста силна атака, буквално да. Да. Много силно започва за начин, че и на колене е Живко Гюров. За съжаление, нокдаун, чист удар.
ще бъде отброявано. Надявам се да успее да се вземе и да може да продължи срещата. Да, добре се чувстват. Да, нека да продължи, но... Мисля, според мен вече някакво да губи, трябва да тръгва в банк напред. Еми, като... ще трябва да търси нокаута, но... Само да не е аркада пак, защото много ще му дойде, но надявам се да... Има да гони доста Живко в този рунд. Като гледам, продължава с отстъплението. Тактиката... Ами разклати го и не е уверен. Може би не е толкова уверен или не се е възстановил напълно. Пак казвам, Аршич с нищо особено, но така бавно и методично, бавно си, трупа и методично точките... си трупа точките, върви напред и за съжаление, поне към настоящия момент, не виждам какво друго да ще се случи. Накъса се тук доста третия рунд. Викат... Ето това вече ще е наистина голям кръг, ако във втори пройден да, матч ще получи. Чух доктора, че каза, че само малко го забърса и продължава. Това е добре. Да. Не е нещо сериозно. Да. Тук е момента, може би да кажем, че доктора дава мнение. Рефера решава всъщност дали ще продължи. Но ако доктора каже стоп, да, че не може да се продължи, е рефера на трябва да се съобрази, разбира се. И да... Точно така. Най-важно е здравето. Живота е здравето на състезателя. Ами не му е тука, удобен Лазар Аршич. Много лошо. Тук два чисти удара получи. Много залитна. Не върви добре не, този не, матч. Не върви добре този матч. Реванш. За съжаление, за моя и може за би от третия съжаление. Път, надявам се, ако им дадат шанс още веднъж. Ами, както и ти каза, трябваше да си извлекат полуки от предишния двобой, да знаят, но явно... Тежък матч. Много тежък матч в момента за Живко Гюров, за съжаление. Виждаме, че го пресират буквално, получава много чисти удари. Удари да. Много чисти удари е долу на земята, което... Поне да успее да завърши, така достойно бих казал, прав. Отново кръв. И ми се пак бойни спортове, няма как да няма. Бойни спортове, да. Случват се понякога такива неща. Пада за втори път. Много разклатен. Да, определено е много разклатен. Виждам, че... Дори не мисли да атакува в момента. Буквално е на оцеляване работата, да. Но това не е добре. Вече за трети път пада на земята. Добре, виждам, че тук да, въпреки, че колегата да, Спасов да. Да. Дава малко повече свобода, но мисля, че никой няма се разсърди, ако и прекрати матча. Много да не получи някой не, тежък не, удар. Това не е добре. Този начин да се случва. Последни секунди, може би заради това ги остави. Да, добре е да завършиш матча, но както казахме на първо място, живота и здравето на състезателя. Трябва да се внимава много. Ами то още в началото е третия рунд. Здраво го разтърси, то се оказа влияние. Ето още един тежък. Край на матча успя да, поне адмирации, че успя Живко Гюров. Да, така аз... поради, така бих казал, натварения график и неотложните ангажименти. Искам да благодаря на Галин Димов за това, че бе поне на част от коментара за ProFight 17. Надявам се отново да ни гостуваш в следващата гала или след голямо първенство. С най-голямо удоволствие. За мен също беше чест, че ми дадахте тази възможност и аз дам своя коментар. Наистина, направихме и хубав обзор на 2019 година. Началта е най-важното да. От 2020. До сега не съм участвал. Приятно беше. С най-голямо удоволствие отново ще идвам да коментирам такива галя и надявам се вече, когато съм и вече... Да, и във спортна седмица да гостуваш в предаването като така, специален гост. Въпросът да. Е да има какво да коментираме. Да, надявам, да има какво да има... коментираме. Това също е много доста важно. Доста успехи. Тук мисля, че всичко е ясно. Все пак да видим победителя Живко да. Гюров. Като цяло бихме казали много добро ниво на ProFight 17. Надявам се отново Дупница да бъде домакин до година. Напълно заслужена победа. Напълно заслужена победа. Да пожелаем и повече успехи на родните бойци в следващите издания. Още веднъж благодаря на нашия гост-коментатор Галин Димов, председател на Българска конфедерация по кикбокс и муай-тай. Сега двамата ще получат и заслужените награди от организаторите за тази седма среща и четвърта от основната файт карта, в която, за съжаление,
българския представител Живко Гюров на вашите екрани от Интер Бургас, който въпреки че е 15 пъти шампион на страната и носител на две световни купи, една европейска и втори на световното първенство, допусна, така би казал, тежка загуба от Лазар Аршич, то за втори път. Ето го сръбския състезател в школата на Ниш. Явно се оказва неудобен съперник за Живко Гюров от Интер Бургас. Снимка за спомен. А ние се насочваме вече и към следващата среща, която със сигурност ще раздвижи публиката в залата в Дупница, тъй като ще излезе един от местните любимци